Тук какво имат? Маймуни, татко. Мамо! Еште. Само една ли е от ти? Не. Я! Мамо! Ей! Ой! Ето, татко, ето. Те си играят, тати. Мамо, ще бият се, тати. Бият се. Нищо. Отивайте до малко до стъклото. Отидете до стъклото, татко, да? Виж, Те си играят, татко, играят си. Мичо, сложи се там, наверное. Иди. Сложи се. Виж то как ме гледа. Много е начин да направи. Виж как се бият се там. Гонят се. Играят си, виж по стената. Бабу! Много пасено е, он е по-голям, татко. ¿Ese por qué está así? ¿Por qué no se mueve? ¿Por qué no se mueve? Изляза, татко. Той е изморен. Es moreno. Cansado. Виж как се гонят. Айде, ще дойде тук, виж колко пасен то. Mana. Виж колко са бързи.